Внимавай, не дърпаш яко. Това е яка риба и ще скъси. Софик и втория бънди. Браво бе, Боби, сам! Боби, виж курморан. Екото го курморан е там. Дебне му рунажи, иска да ни изяде рибите. Давай да хапвам. Правили са речната гара и са направили страхотен ресторант. Отиваме да го тестваме и приключението във Видин започва. Нали бе, Борис? Да. Обедното меню определено ни изненада с финско с прясно зеле на 5,50, сервирано гурме, котлет с гъбен сос и картофено пюре за 6,20, изобщо приятна изненада, а основното им меню беше брутално. Страхотно хапване тип бурата и хепи, само че във Видин. С тази разлика, че в бурата нямат Дунав и не гледат към Дунав. Айде да си вземем червей, Борис. Здравейте. Бял червей, пинки, на Дунав. То на друга да какво има? Ама бе, ме казаха на връв, на кошава, казаха, че на кулата ранка пошел да има. А карагьоза? Да. Значи гледам, че от една-две седмици питат за джепарето, но не съм чула. Сети, да, да. На Дунава, на Дунава. Добре бе, на Дунава ще ходим спокойно. Сколко да ги сложим, бе? Ти имаш предвид да сон по-ароматни за рибите ли? Да, да. Това на дядото, това вестника, прочети го. Набой на вахта е отличният рувели, страшен матрос, Пламен Петров. Неговите действия по време на плавния са уверени, бързи и точни. Да. Виж ли тази дупка? Какво е според те? Смърфкет! Смърфкет! Айде, нали за риба сме тръгнали? Айде, ама ти ме голова. Разсейваш се. Родния град, готино усещане. Сега отиваме, тартираме риболова, без да имаме никаква информация. Ево, малкият търчи, даже не знае къде отива. Борис, не е на там! Да, от тука. Тичай да хванеш място. Излиза ли нещо? А, па ти. Викаш на попче, се радва. О, бе, той попче няма. Той е златно. Така ли? Златно. 5 човека, 35 или 40 минути, ама едно пипане нямаш. Да. Мале, мале. Ни риба, ни нищо. Нищо. А те тука се въртеше, долу се въртеше корморана. Да. Долу. Беше аз като дойдох. Ама виж сега, защото се не знае късмета, къде ще дойде. Така да е така. Е, на там има ли места или не? Места колко искаш. Внимавай къде ходиш. Внимавай, че тук е опасно. От всеки камък имаше смя. Да стоим там. На първото място. Да, там си беше добре. Добре де, добре, отиваме там. Където кажеш ти, там отивам. Това е мета. Питай се. Това е метро. С въдицата, с въдицата. Добре. С въдицата се опитай, близо. Да лова ли? Да, лови я с въдицата, с въдицата. Това е гигант. Лови попчета тогава. Лови попчета. Да, ако е занесено в къщи, майките ще отключи. Да, избяга. Не, тети, не трябва с ръка, не трябва с ръка. Ще умреш, ако те. Къде са ти очилата? На мистериозно място, където и аз не знам. И днес ще ви представя топ 10 на вечните мистерии. На мистериозно място. Да. Айде сега да се върнем на мистериозното място, където си оставя очилата. Къде ги намери? Тук бяха оставени така и аз си ги взех. Няма на кой да се метнеш. Айде. А къде са коридите? А къде са коридите? Сега колко ти е? 9 ли? Айде, чао, жив и здрав. Казаха ни, че на баба Вида ловили скобари. При нас нямаше нищо, така че отиваме да видим какво се случва на баба Вида. Израснах от дете в беден дунавски град. Древен, вечен и красив, исторически богат. Хейтъри научих, че не могат да ме спрат. С засилка ги прескачам, продължавам всеки път. Ютре ще си вземе мамка. Нали, тата? Вземи червейте само. Сипи още малко вода. Да, преди един месец още посака да се ловим такива скобарчета. А карагьози? Тия циганки? Карагьоза вика, че са ловили нагоре по Вашко. Започна ураганния вятър и ще трябва да се махаме с малки. Боби, ще ловиме ли риби? Вчера не успяхме, а? Да. Нищо, поне ще го удариме на хранителен туризъм.
И ако питате кое е най-хубавото заведение от Видин, това е Речна гара. Що речната, бе? Не там бунонията не ти ли хареса? Не. Тук какво ти хареса? Да, тук. Що? Защото е близо до Дунава? Да, защото е близо до Дунава. Не, ще седнеш, ще се повиш риба, подкочи. Вкусно. И туалетната е тематична. Това ни е най-великият цар, тати. Цар Симеон Велики. Татко ти е учил тук. Звъннах на човека, който мен ме е учил да ходя за риба. Ще ви запозная с него. Може би съм бил на 7-8 колкото Боби, когато съм увидел скобари по кило и нагоре на дънна въдица на стереопор. Сега ще ви запозная с него, но преди това ни е поръчил да вземем хляб. Не такъв с фили, еми заводски. Другата забележителност във Видин е пазар. А и аз не е лошо да си купа едни рибарски бутуши, защото трябва да хвърлям на мамката. Викаш, ако продаваш мрежи е по-добре. Да, да ти кажа, бракониерско, това най-съм го мразило в живота си, такива цапава, парашути. Викаш, това се продава тук? Да, нещо. Да, е по едно време, кога беха познали штуките преди 6-7 години, продаваше блесния. Е, имаше тогава хората. Матео тогава нямаше, не е имал такъв случай. Тогава се ловеха по 50-60 штуки на... Човеко, всеки втория бандит. Ако върнеш на ярата и му кажеш, елате бе човеко, мрежи. Гледаше ги уния коса, тако. А, нямат гориво, ама те двама човека на цял окръг. Как да те мислиш? Имаш Дунав, имаш язовири. Язовири. Те не могат се опитат. Не замахвай, че ще ме удариш. Тая сега ще ти вземем и топка и ще учим на бейсбол. Не бе, аз искам да бия хора с нея, ако ме нападнат, да ги натупам до подопенци. Сега не я използвай. Добър ден. Добър ден, драго добре ми е те вида. Здравей, рибарио. Той виж какъв рибар, взел съм му бухалка. Сладоран, какво се сбъркали бе? Е, как бе, дойдохме вчера и днес сме при тебе. Браво. Да видим какво става. А пък какво става, почти още нищо, Мария. Няма риболов. Няма риболов. Скумрият се опитва да тръгне. Ама не е тръгнал. А скобар? Абе, скобара го има. Да. И муронажа го има. И язовирите не работят тотално, защото е все високо нещо, знаеш. Да. Акула и полетковци. Я да видя какво имаш ти. Боби, остави бухалката долу. А, какви са тия, бе? Някакви копия на ЦЦ-то. Да, бе, да, бе. За първи път виждам такива. Е, виждаш, ама си имам. Ти, ти имаш, работят ли? Работят, бе. И само бъчър. Това като за него ще е екстра. Ма за това, дете. Това ти казвам. Нали? Да. Трябва да ти кажа, че това за него е мозък. Искаш ли го? Три върх, а? Да, много го искам. Много ли го искаш? Добре. Айде, давай. Голям фен съм ти. Може да ти да снимаш? Аз ли да снимам? Да, снимам. Добре, айде, айде ще снимам. Да. Ще снимате ли видео? Може, разбира се. Днес ходите на Ивлог Мус. Здрасти. Здрасти. Ти съм аз, приятно ми. Аз съм Кристина, на мен ми е приятно. Е, така ли? Моля, много ти благодаря. Моля, моля. Аз се следвам от вече 2 години. 2 години? Да. Чао, чао. Тук сме карали ролери, тати. И сме се катерили на тази сграда, знаеш ли? В този парк сме стреляли с прашка. С Чичо ти Злати. И с Чичо ти Светло или другия от рибарската гилдия. Светли, предизвиквам те. Сепа пак и на гълъби ще бия и на риба. Отиваме в Гърция, брат. А, видим са като е разсеян, дали ще ме намери. Изгубили се, а? Не, не бе. Не, че ми чупиш телефона. Ще го оправят, бе, татито още е рано, след 1-2 месеца и ще го оправят. Стари надписи. Сега се сетих защо не практикувам вече този рибов. Забрах стойката за фидера. 2 часа оправям куки, пувки, кошници. Здравейте! 3 часа подготовка. За това време е тук кофата с захранката. Малкия, хайде бъж се. Кепове, мепове. И сега отиваме, взимаме и хляб. Имаме и френска труха. Изобщо
приготовленията са повече от риболова. При спининга отивате, бам-бум, вързвате една карабинка, един повод към плетеното и сте готови. Тука схеми, отежнения, латко, свят да ти се завия. Много бърз риболов е спининга, е сега го оцених отново. Но сега отиваме да хванем скобарчета и муронашчета. Въпреки че рибите ги няма и Дунава е паднал, съм извикал професионален скобарджия, който има над 40 години опит тук на Дунава. Той ще ни обясни малко за този вид риболов. Така че дори и да не хванем, пак ще ви е полезно. Капваме набързо, взели сме фитки и хляб, къвто са ни поръчали и отиваме за риболов. Другото топ заведение в града е Елит. Тип стол, ефтино, направо се пръска. За 20 лева. Ето мусаката, патешко, коприва, количка, вода, две питки за рибите, 16 лева. Не слушайте, тати. Абе, как ще нямаме слушайте? Не слушайте, тати, другото заведение е по-добро. Кое е по-добро? На речната гара. Речната гара. Да, бе, ама то не може само там. Трябва някъде другаде. Тук е набързо на обяд, защото е до вкъщи. И разнообразието е огромно. Ставаме кулинарен канал. Сега ще ви покажа. Я, Боби, какъв е твой подпис? Браво, по-хубав е от моя. Ай, слука. Мерси. Благодаря ви много. Чао, чао. Ай, Боби. Слука. Мерси. Да, тоя е хубав бял за мамката, ама да не изядеш хляба за мамката. Този е за мамката. Яш. Абе, водата е, ама его малкия ще изяде за хранката. Гладен, няма да остане за рибите. Има и червечите. Кой ме учил да лова риба? Да лова скобари на времето. Двамата с бати Вики. На стереопор. По-добро ли е от бочката? По-добро за студена вода. Така ли? Добре, казал си. Значи в друго видео ще обясниме за дунавската бочка, защото това си е метод, който се използва. Това е риболов на сфера. На сфера? Това не съм го знаел и аз. Риболов на сфера. Аз съм донесъл бочка, чисто нова, ама ще ловиме на сфера. Моята е малко ползвана. И още едно поколение рибар да лови. Ако слуша, защото това не послуша малко. Слушай, че си ушамарил един чичко. И това е бил непочва. И си дошъл лапкуле. Полиция още е пугна. Абе, тихо бе, не издавай. Не издавай, че снима. Не издавай, че снима. Сега на тази сфера, какъв е филма, какво се прави? Е, сега ще виж монтажа, иначе хляба слагаш да скриеш железата и те ги задържат трохите тук, около сферичката. И това цялото нещо се задържа? Цялото нещо стои на дъното. А има ли шанс да падне, ако го хвърля? Не, ма то долната плоча е тежка, а по средата металната тръба е куха и винаги става като балон и го дърпа нагоре. Винаги пада с плочата надолу. Виж, верно, това е ново и за мене. И аз не съм ловил с такава сфера. Като е хляба в мрежата и водата е студена, той не може да се размива така. Ага, както при топлата. Да, тук сме го умесили, размит един вид първоначално. Да. Тук през това отворче прекарваме този инструмент. Mm-hmm. И пак си става като бочката, има си и маркер. И закачваме отгоре бочката. Да. И сега това ляга тук в лепчето. Да. Лепвам за хляба, да при фърлянето да не се облък. Право се тебе и малко. Едно. Две, три! Много черви трябва. Студена ли е водата, колега? Не, бе, студена. 3-14 градуса, айде, 2-13. Да, трябваше да дойдеш по-рано, да фърлиш по-надълбоко. Дай, Боби. Ето. Него да го пусна на нивото на мамката, примерно 10-20 метра. Боби, виж как се прави. Ела, мачкай като пластелин. Мачкай, я си помериши ръцете. А. Е там. Стоп. Дръж. Дръж и не мърде. Бързо.
докосваш с двете ръце, внимавай сега, полеки ще го теглиш. Полеки ще го теглиш, спокойно. Леко, той ще научи тати. Голямо. Леко, малко, слушай, слушай. Леле, тате е къв скобар. Казах ти аз, никой кът не лови, дедо ти Пепи, той ще ги хване. Леле, къв скобар, тати. И сега го гребеш с кепче. Той има кепче. Ейха! Страшен скобар. Качиш ме му кепче. Леле, леле, тати, а? Ей, дай пет. И гледай къв смеш. Да. Да, слагай го живарник. Чакай да те ще... Гледаш върха, да не се, да се разтрепери. Пази се, пази се, качвай се горе, качвай се горе. Бягай, горе, горе, горе. Идвай тука на високото, бързо. Спасявай се, бързо, че ще дигне много нивото. Море, море. Ще ти наводни и червей. Аз ще ти кажа кога да слезеш. Сега какво правиме? Първо мериме дълбочината ли? Да, трябва да видим да закачи дъното и какво се дигам 5 см и е готово. И си слагаш 5 см, след това дигаш и така по 5 по 5. След това пак пробвам и така. Да. Еми моята не потъвам, а май се влачи, я да видим се. А, е сега вече съм... Да, значи преди малко съм бил точно. Хляба по-успешен ли е от беля? Сега свърлям на трохач. Е тия френската троха от миналата година непокътната. Хванах! Хванах голям! Ела! Ела! Ела, че ще те закара там! Дръж! Ама леко! Леко! Дръж! Внимавай! Не дърпаш! Не дърпаш яко! Това е яка риба и ще скъса! Леко! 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 И ти! Голяма риба е! Не, аз съм як! И ти си як, да! Вземи кепчето! Вземи кепчето! Приготви си кепа! Да, ще го хвана пак и хвана! Не, ма бе, мани го толкова кепчос! Приготви кепа! Не, той понеже малко се е намокрил. Готов ли си? Ей, с този телескоп страшен кеф, удари се едно е за качка. Забрал съм какво е. Тая е силна риба. Чакаш, чакаш. Стой. Его, стой, а така. Сме набъркали уедрите. Нали? Ма аз за това ти се обадих. О, ама на френската и на мене ми удари. Да. Давай, Бориса, браво! А? О, супер, супер рибка! Браво, бе, тати! Усещам го като закачка, се едно ударих дъното, ти викаш риба, каква риба? Браво, бе, тати! Спасявай се! Бягай горе! И отнесе и живарника! Бързо взимай въдицата, взимай въдицата! Взимай въдицата и живарника падна! Стана страшно! Качвай се, хлопе! Тя после ще я вземем, в никакъв случай сега не я взимам. Стана море, бягай! Опа! В морето! Това го имам лайф шот! Борис, остави въдицата, идвай! Ето го големе! Идвай! Айде, идвай! Дръж, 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 дръж! Дръж здраво, не дърпаш силно, че ще скъса! Леко не! Все едно му казах, дърпай силно! Ще скършиш върха, какво е това? Кобарче малко, да. Браво, бе, тати. Не мога да си го вземе за вкъщи. Еми, ако оцелееш, си го вземеш за вкъщи. Ще го пуснем в аквариума в магазина. Вземе в магазина, а ще вземе аквариум, бега и ще го пуснем там. Хич не е малка. Та е доста, та е най-голямата. Ма, е с този телескоп е страшен кеф. А? Давай, Борис, дръж. Леко, внимателно, не толкова, не я напъде, че ще скъса. Леко, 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 леко. Не, не, той гледай какво го прави. А, да, малка, малка, малка. Малка ли е? Малка, да, да, малка. Хоп, браво, бе! Малка ли е? Малка, колкото предишната да ти избяга, а? Същата. Ти прецени, а? Да. Е, за малко да го изтърва, бе, ударил съм го за носа. А? Ето това не трябва да става принципно, като минете от едната страна на бочката, вижте какво става. Хващате точно бочката и проблем. Трябва да се вади цялото съоръжение. А то, викаш, колко градуса е водата?
12,5. Ево, видинския Вимхов. Може ли и голяма? Може и голяма. Я виж как. Ей, тази съм ударил. Тази си е точно къде трябва да се хване. Така ли трябва да се хване? Да. В човката. В човката от десетката, как му каза. А ти защо си с черна плувка? От черното се вижда в Дунава по-хубаво. Защото гледам, че всичките са с черна. Ага. Нали? Тия дето разбират. Фона е светъл и черният цвят се откроява на това. От повече от червения и зеления. Да. Да, защото гледам, че всички дунавски рибари, които разбират, са с черно. А това другаде го няма. Там се ориентираш от отсрещния бряг, от фона на отсрещния бряг, защото се усеща. А тук е далече от срещния бряг и всичко е бяло. Да. И заради това черното е най-добре, така ли? Черното най-се откроява. Интересно, а принципно тук, като излиза риба, е фул с хора. Този път сме само ние. Еми още е рано, не е сезон. Да, не сме само ние и там има и едно момче, но не е сезон. Я да видим как се вижда тая пувка. Верно се вижда. Мина точно където трябва. Да, и там трябва да кълвесе. Задържа малко, мести, мложен го. Да. Може би да беше той, що отзима трохата. Това си беше он. Тогава като се беха наредили всички е тука. Не, е по-надолу беше. На дъно на фидер цяла вечер. И първия кой плане вика, това е он. И всички почват да метат фидери. А на дъното, като искам да е на стереопор, го слагам с късо. Късо повече, до 10 см най-много. Та да стои близо до хранилката. Обаче трохата си я предпочитат пред белия, нали? И пе там слагаш хляб, не слагаш бял. Така да, така да. Защото и друг път, аз като съм виждал тук наредени 20-30 човека, всички, кой на бял, кой на такова, ти на хляб. На хляб. Ги убиваш. 10 към 1 резултат. Правиш си допълнителна захранка, пътека назад. Ето го това. Това беше той, нали? Това беше той. Това го видех. А, така. Я да видим. Чакай, че взимам откача. Скобарче ли е пак? Скобарче, ама не мога откача кукача. Дай Боби да го откача. Казах ти, внимавай да не стъпиш на пувката ми и ти какво направи? Точно на нея стъпна. Крашта е, сти видя ли го? Да, аз му викам, внимай, поне на телескопа не стъпи. Викаш, пак е добре. Големия скобар и без това ще... Ще пуснем и големия и малкия. Стой ти, мирен са. Има кислород, внимавай. Стой тук, сега ще ти кажа какво да правиш. Измами ме. Измами те. Браво бе, Боби, сам. Избяга ли рибата? Тук е, тук. Ти фанал най-големия скобар, бе, Боби. Давай, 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 чиво. Браво. за тебе ли си е? Браво бе. Браво бе, удари и на фидера. Тък му говорихме, че на фидера не има нищо. Че не е хубав монтажа. не, виж, не е хубав монтажа бил. Браво бе, тати, дай пет, първата ти риба. Първия скобар самостоятелен. Знаеш какво хубаво скобарче? Дай пет, дай пет. Първият ти скобар, какво ще го правиш? Ще го връщаш ли? Айде, връщай го. Гледай да не си стъпиш на въдицата. Гледайте как се връща примерния скобар. Айде, пускай го. И избяга с 300. Видя ли? Да. Навътре са, значи, твоите риби, а? Да. Айде, сега пак ще ти метна. Браво. Искаш ли? Не мога смогна да ви снимам, бе. Леко, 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 леко. Плувката. Абе, тъпа ще ти кажа, аз тъпа. Я виж къв скобар. Още един. И то малък. Малък. Ще си гледам три кома скобарчета вкъщи. Боби, хората събират големите, ти събираш малките. Ами да, събирам малките. За аквариум. За аквариум. Оста мъничко и дунавски скари. И ще стане каша и купа. Размножаваш. Стой, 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 стой. А те къде са скобарските места тук? Там на острова, срещу острова. На Ясен. А Карагьоза къде се събира циганката? Ебе, от чешмата на Ясен наляво. Стой, стой, стой! Внимавай само да не сте. Абе, Борисе, бе, внимавай с въдиците на хората. А знаеш какво става, като иде на Герман? Като мине, а там примерно 100 човека и като тръгне на късмет. През въдиците, през това, през онова. Свърши ни мамката и съответно свърши и риболова. Вчера нямахме как да го направим с малкия, но днеска с малко помощ и малко съвети успяхме. Ай! След Боби, малко. Пускаме ги тие. След. Ай, след малко. Чакай, чакай, може тази.
Свърши. Би, казах ли ти, че дядо ти Пепи ще ни те научи и тебе да ловиш риба и с него ще хванем, а? Ага, да. Сега къде ще ходим на вечеря? В Речна. Пак ли там? Да. По-хубаво ли е от Хепи и от бурата? Много. Стига, бе. По-хубаво е. Що? Защото има Дунав. Абе, Борисе, а видя ли оня баткото нас? Нищо не хвана, ние колко хванахме? 10. Над 10 скобара, а? Да, това. А баткото до нас нищо не хвана. Нищо. Хем и той имаше мамка, имаше бочка и нищо. Казах ти аз. И той беше подготвен като нас, ама... Даже и ти хвана. И аз хванах сам той. Самичък, първият ти самостоятелен скобар. Да. Учетохме се следващия ден към петък, мисля да отида за кефал на някоя рекичка тук малко около Видин, да пробваме и спининг, така че да имаме миксове. А сега отиваме пак на вечеря, явно ще е само в речната гара. Друга ден няма да ходим. Открихме нашето място, преди това бръмчахме по другите заведения, ги въртяхме, ама сега ще е само там. Направили са басейна, пейнтбол, речната гара, ако я оправят и отвънка да не е само заведението, ще стане топ града. Спининг. Големе, забиме в това, майко е бати клендак!